Добър вечер! През утрешния ден валежите постепенно ще спрат. Тази нощ на места все още, главно в Централна и Източна България, ще вали слаб сняг. В сутрешните часове температурите в повечето места ще са около нулата. През деня вятърът ще отслабне и облаците ще намалеят. Валежите навсякъде ще спрат най-късно, това ще стане в източната половина. По обяд ще е между 4 и 9 градуса, в Югозападна България и до 11. В планините повече облаци ще има над източните масиви. Ще бъде почти без валежи. Вятърът ще е слаб до умерен от север. Температурите почти навсякъде ще са под нулата. На Балканите в западната половина ще бъде слънчево. Над източната отново ще е облачно, на места все още с валежи, дъжд и сняг. Полуостровът остава под влияние на студена въздушна маса. Над Западна Европа температурите също ще се понижат. Там на много места отново ще има валежи от дъжд. По-значителни те ще са в Западна Англия, във Франция и на Пиренейския полуостров. В северните части на континента ще вали сняг, а в Молдова и Украина дъжд и сняг. Облачно, но почти без валежи ще е в Югоизточна Европа. На Централна, както и в Италия, ще е слънчево. И у нас през следващите дни над западната половина ще е слънчево, а над източната ще има повече облаци. Там не е изключен и слаб дъжд. Сутрешните температури ще са около нулата, а дневните постепенно ще се повишават. Такава е прогнозата за времето. Спокойна вечер! Thank you.